Здравейте хора, днес ще ви представя как ще започна моята ферма от нулата. И така да започваме. Значи само като мод за в момента съм добавил друга карта, която е малко по-търмона, в смисъл такъв на мен харесва. Дано и на вас да ви хареса. За сега смятаме да играем на Old Stream Farm картата. Като цяло техниката, която ми дава първоначално, съм я продал, за да мога да си купя по-евтина, в смисъл тази, която първоначално мога да си взема по-евтина. Най-евтината техника. Тук са двата трактора с тежести. Тази е най-евтината комбайна с хейлера. Така изглежда отвътре. Култиватор, плуг, сеялка. Това е ремаркето, което ще ползваме. Общо взето, така изглежда моята ферма. Сега ще ви разведа набързо. Тук в този хамбар смятам да си наредя рафтове, които ще слагам с семената. Но за тази цел трябва първо да изкараме малко пари. Тук в този хамбар все още не съм решил какво ще има, но ще го измислим, доста е голям. Ще отгледаме всякакъв вид животни, като карави, овце, парасета, всичко възможно, което ми дава играта. Ето и парасета може да си гледаме. Тук имаме едно малко хамбарче, което ще ползвам за нещо. Да видим какво още може да гледаме. Ето тук мисля, че беше. Да, и овце. Ами ще се постараем по-нататък да имаме. А тук има тук е един, за да слагаме храна. Добре. Тук е място на самите животни. Нека си отворим тук, да не е готово. Тази нива ще я оженим, ще я обработим в следващия епизод.
както другата нива, така като гледам, е засеяни. Там ще я натурим. Общо взето тези са нещата, които смятам да направя в следващия епизод. Като за начало само ви показвам моята ферма, как изглежда в момента. Избрах малко по-старомоден вид. По-забавно е. Тук си имаме гараж, сега ще ви покажа. Където може да се прави дадена ремонт, мисля, че на дадената техника. И ще го пробваме. Тук имаме пак едно малко като гаражче, може би. Да. Освен това имаме още един трактор, който е с роги. На мястото си, където случайно ако вземем вид стока, да може да се я натоварим и да се транспортираме до нашата ферма. Той е пак същия модел, само че е за друга цел. Нека да разгледаме и магазина. Тук има даденици трактори, комбайни, всичко за нашата ферма, което ще се постараем да купим, за да изглежда много по-добре. И общо взето така изглежда нашата ферма. Тук си имаме доматки. По-нататък ще купим някои друга нива. Важно е за сега да съберем пари, за да можем да изграждаме нашата ферма. За да стане нещо хубаво и забавно, което ще ви харесва и на вас. Също и на мен. Някакви подобни щандове смятам да сложа в този хамбар, който ви спомена, който е тук. Този тук. За да може да се редя семената. За да е прибрано всичко. Надявам се да ви е харесал този първи клип, който създавам. И ако ви е харесал, моля, абонирайте се за канала. Ще съм ви много благодарен. А в следващия епизод ще видите как аз започвам вече самата работа по моята ферма. Благодаря ви много.